Ей, преклика, За да знае как се паса с придроп. Много ми е смешно как Дани говори за някакъв град, което реално е вярно, ама някакво просто Елдорадо означава да голдън на испански. Брат, знаеш какво ниво трябва да направя? Трябва да Брат, направя къде ниво. умирам бе, брат? Стоян, аз се излагам толкова много количество. о май год, брат. Чай, А, какво почнах там? то Дискорд на... Има 4 стрима, крейзи. Абе, Стене, що не играе? Какво играеш са? Нищо. Играй нещо, брат. Не се отваря, че сега, брат. Да, брат. Аре, 5 стрима да се Кръст избирам. умрях 2 пъти на придропа. После направих нов бед, само че умрях на Дигни Норба. Ото. Минах Стефан. Браво. Гледах. Много мислех да искаш да гол Илан, няма знак, че ще умреш, ще викам, ай няма. Умрях 2 пъти подред тук. Няма Стояне. ли го минала? Минах Стефан. Е, да.